Писна ми от някои неща, като... Ало, да. Човек, чакам те поне вече от половин час. Аре, идвай. Сега идвам само, чакай, че съм попаднал в задръстване, тук не знам. Сега съм. След 2-3 минути идвам. Добре, аре, че трябва да ходя на фризьор. Отивам си най-добре вкъщи. Какво? Аре, стига, бе, сериозно ли, бе? Аре, ставай, бе. Още не ми се става, много е рано. Искам да поспя. Аре, ставай, бе. Я престани да ми дърпаш завивката. Не ми се слуша повече и... Толкова ли е скучно, е. Ще взема да си игра на телефона.